Не му позволявай да те види. Да, хайде да тръгваме. Опитай се да не докосваш лазерите, докато преминаваш. Да. Да. Бавно, бавно. Там. Продължавай да се движиш. Добре, насам. Виж, има паста за зъби на пода. Предполагам, че не можем да го докоснем отново. Ще се разтопим, ако попадне върху нас. Ура! Стигнахме до изхода. Това пише на знака. Заключено е. Изходът е блокиран. Трябва да има друг изход. Какво да правим? Не можем да си тръгнем. Хей, има асансьор. Виж го. Добре, влизай. Да тръгваме. Вау! Какво е това? Подът е покрит с отрова. О, не. Ако докоснем нещо от това, пак ще се разтопим. Изчакай малко. Погледни надясно. Виждаш ли тези прозрачни сфери? Ще ги използваме. Да тръгваме. Хубаво. А така, няма нужда да докосваме отровата под